понеже съм и новинар, освен всичко останало, решихме този път да ви приготвим и една емисия геймърски новини, която е сглобена вече и ще я видите и мисля, че ще ви хареса. Ще очакваме вашите коментари и мнения за въпросната, за да знаем как и дали да я правим и друг път. Warner Bros. Обявиха, че стартират нова продукция на сериал по бойната поредица Mortal Kombat. С работата по него е нагърбено студиото Blue Ribbon Content, което е собственост на гиганта и се занимава с създаването на дигитално съдържание. Серията ще бъде предназначена специално за дигитални платформи, без да се уточнява кои точно ще бъдат те. Последната адаптация на тема Mortal Kombat беше YouTube сериала Mortal Kombat Legacy, чийто втори сезон излезе тази година. А само след няколко месеца ни очаква и новата Mortal Kombat X, която ще излезе за PC, PS3, PS4, Xbox 360 и Xbox One. Bethesda обяви, че ще си партнира с издателска къща, за да създаде поредица от книги, посветени на серията The Elder Scrolls. Те ще бъдат вдъхновени от света на актуалната част от поредицата с подзаглавие онлайн, както и мразовитото и все още любимо на милиони по целия свят ролево приключение Skyrim. По предварителни планове трябва да бъдат публикувани 5 книги. Известно ни е също, че първият комплект от тях се нарича The Elder Scrolls Online, Tales of Tamriel, Volume 1 The Land и Volume 2 The Lore и ще съдържа над 100 специално изработени за книгите илюстрации. Вторият комплект пък ще се нарича The Elder Scrolls 5 Skyrim, The Skyrim Library и ще се състои от 3 книги. Trash Metal легендите от Metallica ще бъдат групата, с чието представене ще приключи тазгодишното издание на BlizzCon, шоуто им ще бъде на 8 ноември. Според организаторите, след 2 дни Epic Gaming и eSports Action, този концерт, който може да разтърси земята, е перфектният финал за всички на шоуто и онези, които ще гледат от вкъщи. Билетите за събитието вече са разпродадени, но Blizzard все още продават билети за специален стрим от концерта на цена от $40. Оставаме на вълна Blizzard. Въпреки че набира все по-голяма популярност, трейдинг карт играта на студиото Hearthstone Heroes of Warcraft все още няма мобилна версия. От Blizzard вече неведнъж заявиха, че имат затруднения с постигането на перфектен порт за смартфони, който да не усъкътява изживяването. В скорошен блокпост обаче студиото обяви, че Hearthstone все пак ще може да се играе и на малки екран още в началото на 2015 година. Заглавието се появи първо за PC, а малко след това и за iPad. До този момент геймерите по целия свят са прекарали общо 2 милиарда часа с играта. Тази есен се навършва точно 10 години от излизането на класиката Grand Theft Auto San Andreas и изглежда играта на Rockstar ще претърпи преработено издание. На тази мисъл навежда нов списък с ачивменти, публикуван на сайта Xbox Achievements. Освен това, преди дни оригиналната версия на San Andreas бе извадена от Xbox Originals, което също навява на мисълта за скорошна поява на преработена версия. Rockstar обаче все още официално не са обявили ремейк на мащабния гангстерски GTA, по който излезе на 26 октомври 2004. Четвърта, ексклузивно за PlayStation 2, а година по-късно беше последван от портове за PC и Xbox. Преработена версия на класическата hack-and-slash ролева игра Icewind Dale ще зарадва собствениците на PC и Mac. Това е възможно благодарение на студиото Beamdog, което ще осъвремени класическото RPG заглавие и ще го пусне за въпросните две платформи още на 30 октомври. Icewind Dale Enhanced Edition ще се предлага през сайта на студиото в Steam и GOG, а според шефа на проекта Trent Oster ще има и мобилна версия. Icewind Dale Enhanced Edition ще съдържа 6 разширени нови квеста, 60 нови предмета, както и 122 нови заклинания, пренесени от Baldur's Gate Enhanced Edition. Създателите на покорилата Steam пародия на симулационна игра Surgeon Simulator обявиха новия си проект. Тяхната следваща игра се нарича, и това е напълно сериозно, I Am Bread. Както можете да се досетите от името, в нея геймерите ще поемат ролята на добре оформена филийка хляб. Разработчиците обещават, че всяко от четирите ъгълчета ще подлежи на наш контрол, а реалистичната физика ще позволи екстри като катерене по стени, както и взаимодействие с различни обекти. Крайната цел на поверената ни филийка на същен да бъде изпечена до златисто, гарнирана и сервирана в красива чиния. И не, това всичкото е наистина, не се майтапим.